Така. Ето тук са дали на майка, младо семейство с болно дете, с анемия. Виждате в ЖК Модерн, тук в захарна фабрика, виждате при какви условия им дадаха жилище да живеят. Виждате, понеже са роми и нямат, мислят си, че нямат образование, може да ги тъпчат. Виждате при какви условия живеят, нямат покриви, нямат подове, нямат стъкла. Стените виждате в какво окаяно състояние са. И кмета тук в района, район Връбница, е, многократно е ходено при него, разговаряно е, омоляване. Просто не обръща внимание на младото семейство. Виждате, дадено им е някакво ушким жилище, ако това може за вас да се нарече жилище. Мисля, че това не е нормално в 21 век да се живее. 2020 година сме. В България виждате за какво става въпрос. Виждате, няма една елементарна замазка, няма под къде да се стъпи. Но там не мога да стъпа, защото ще е пропадна най-вероятно в мазето, което е пълно с вода. И не знам, ако мислите, че това е нормално за едно младо семейство с малко дете, което има поне 20 епикризи за анемия и така нататък. Младото семейство са тежко болни с епикризи и нямат къде друго да отидат. Ако мислите, че това е нормално и вие бихте живели, просто дайте глас. Помогнете на младите хора в България да останат. Няма къде да останат. На улицата са младо семейство. Къде да живеят? Почупаните къщи, поизоставените. Няма къде. Няма ток, няма вода, няма елементарни битови услуги. Начин на живот. Просто нямат туалетна, баня, вода, ток. Нищо няма. Разбирате ли? Една стара изоставена стая, в която трябва да живеят четиричленно семейство с болни деца, които и те са болни. Моля ви да се отзовете на този клип и да го споделите, защото виждате за какво става въпрос в 21 век младо семейство. Много ви моля, споделете го, за да може по някакъв начин управляващите на България да им помогнат, да им обърнат, ако има някакви въобще останали управляващи в България, да им помогнат за жилището, тъй като са на улицата. Говориме, януари месец 2020 година са на улицата. Надявам се, че този клип ще бъде видян и чут от много хора. Хора със сърца, българи, преди всичко, майки, бащи, баби, дядовци, чичовци. Ще бъде помогнато на това семейство. Най-малкото можете да направите за тях, да го споделите във Facebook, за да видят хората къде живеят младо семейство. Благодаря за всичко. Надявам се, че ще има все още други клипове. Надявам се и кмета да обърне внимание на младото семейство.